така че много добре влиза. Какво слушаш? Сити Морг. Обаче, дали знаеш някое българско произведение да ни кажеш, тъй като скоро наближава кой празник? 24 май. Искаме тогава да те попитаме, коя е последната книга, която си чела? Ключът на Сара, което беше равно много отдавна. Сега ме карате да се замисля, не съм чела книга от много време. И бих препоръчала на хората да четат по-често, бих се препоръчала на самата себе си да чета по-често. В това забързано ежедневие, наистина хората трябва да намират време да света на книгите. А обещаваш ли, че на 24 май ще прочетеш поне една страница от някоя книга и би препоръчала на всеки да го направи? Даже няма да чакам от тогава, още тази вечер би го направила. Тогава апелираме към всички да прочитат поне една книга във връзка с празника и в момента, тъй като ни отговори правилно на нашия въпрос и ще прочетеш книга съвсем скоро, получаваш един видъс като подарък. Ние сме български бранд, който подкрепя българското. И това видяше няма никаква захар, никакви консерванти и може да му се насладиш още днес. Благодаря много. Я пини сега пред нас. Много е добре, много добре. В момента съм между другото на диета без захар, така че много добре влиза. Дай на здраве!